Вие ли правили, брати? Искаш да ти покажа пък? Отдолу съм без боксерки, да знаеш. Нямам боксерки. Не правиш? Какви боксерки, бе? Нали си дама, бе, кон? Да, няма прашки. Я да вие прашките. Искаш да видиш птиците, знаеш как са? Спишни. Джаз! Ти си етски бисионист. Ще заколим, не, ще заколим. Трябва да си обръсна езика. Аз ти имам стиман. Утре в YouTube. Какъв YouTube да врати? Не утре, са. От секунда. Азис и... не да. Не, Азис и... Чакай, Азис. Плюс Мони. Страшно. Колко грос? 22. Не се вижда на смотаната камера. Твърди това е Apple. Къде тръгна, бе? Да се постригвам. Нали аз ще постригвам, бе? Колко сега не е? Тако се? Не искам. Нацъртяла.